Нека да започнем. Казвам се Ивана Петкова, учител съм по български език и литература с над 7 години опит в подготовката на ученици за националните външни оценявания и държавните зрелостни изпити. Реших да създам EduHub. EduHub е първата дигитална платформа, която е фокусирана върху подготовката за матурата по български. Нашата мисия реално е да помогнем на всеки един ученик да разбере формата на изпита, да се подготви успешно, така че да може да завърши с увереност, с знания, от които да се гордее. През годините съм работила с много различни ученици и опита ме е научил как на разбираем език да поднасям важната информация, как да мотивирам своите ученици да бъдат по-добра версия на себе си, как да се справят успешно с трудностите, които имат. EduHub е платформа, която предлага различни онлайн курсове. Може след вебинара да разгледате нашия сайт, а може да ни последвате и във всички социални мрежи. Това беше за мен. Ще помоля и Зорница Иванова да се включи вече, да сподели няколко думи за себе си и след това вече да започваме с същинската тема. Здравейте и от мен на всички. Казвам се Зорница Иванова, учител съм по български език и литература и всъщност с госпожа Петкова сме така от дълги години, работим заедно, както в училище, така и сега продължихме всъщност да я подкрепям и да давам всичко от себе си за EduHub. По-настоящен съм асистент в Софийския университет към факултета по славянски филологии и това също ми дава поглед да видим как, идвайки в първи курс, студентите по българска филология, всъщност кои са били нещата, които са били важни за тях в 12-ти клас, най-вече, за да можем всъщност да им предоставим на идващите след тях най-добрата подготовка, която е възможна за тях. Винаги съм смятала, че за да се представи добре един ученик на такъв формат, на такъв изпит, като държавния зрелостен изпит, е добре той да разбира всъщност какво се изисква от него да покаже като знания и умения и какво точно го питат в конкретния въпрос. Така че това е било водещото винаги при нас, наистина с госпожа Петкова, да подберем най-важното, целенасочено и конкретно, така че учениците всъщност да се чувстват спокойни и уверени, явявайки се на държавния зрелостен изпит. Така че това е от мен. Сега мисля, че по същество вече да разгледаме всички от тези акценти, за които днес сме се събрали. Днес за какво ще си говорим? Както знаете, вебинара е посветен на формата на матурата по български, така че първо ще се фокусираме върху учебно-изпитната програма. За матурата ще разгледаме учебното съдържание по български, както и това по литература. След това ще споменем какви са типовете задачи, които се падат всяка година на матура. Ще говорим само за новия формат, този, който от 2022 година. Ще разгледаме примерни задачи от матури от минали години, като няма да се спираме на конкретните правила, по-скоро това, което искаме е да ви покажем точно какъв е формата, какво се изисква от вас, как трябва да структурирате вашите отговори, за да може да получите максимален брой точки. И след това ще ви представим и нашия курс за самоподготовка за матурата по български и, както ви обещахме, оставили сме време за въпроси и съответно ние да дадем отговори. Ще започнем, както казахме, с учебно-изпитната програма за държавния зрелостен изпит по български език и литература, като след това, тъй като ще ви представя и първия модул и ще погледна дали има веднага въпроси към този модул, така че припомням, записвайте си, може да изпращате въпросите си в чата и така всъщност след всеки модул ще получите отговор на тях. Да започнем първо с учебното съдържание по български език и литература.
Много добре колегите знаят и разбира се и родителите и учениците наблягат на това, че държавният зрелостен изпит включва учебно съдържание, което се изучава в задължителните учебни часове във втория гимназиален етап на средната образователна степен. По отношение на тематичните области в компонент български език, тук виждаме много добре структурирано какво точно се включва в този компонент, именно текста в различните социокултурни сфери, текстът и речевата организация, структурна организация на текста и всички от тези всъщност много важно книжовно-езикови норми. Това е един много важен акцент, защото наистина първо и в отделните модули ще видим как правописната, граматичната, пунктуационната и лексикалната норма се появяват наистина в определени въпроси и всъщност и за последния модул включително носят доста солидни точки, така че е много важно и това е акцента в всъщност този компонент, да се обръща внимание най-вече на книжовно-езиковите норми, които са, пак казвам така, важни за постигането на добри резултати и получаването на максимален брой точки. По отношение на компонент литература, тематичните области, виждате ги и на слайда и много добре така ги познавате и вие, но все пак да отбележим това, че по старата програма всъщност са били 93 произведения, а по новия формат на матурата сега са само 27. Всъщност тематичните области, родното и чуждото, миналото и паметта, обществото и властта, живота и смъртта и природата са онези раздели, които се включват в 11 клас по литература, а останалите 4, любовта, вярата и надеждата, трудът и творчеството и изборът и раздвоението се изучават в 12 клас. Като чисто статистика, това означава, че имаме 15 произведения в 11 и 12 в 12 клас. И сега вече да се спрем малко по-конкретно на типовете задачи, които откриваме всъщност в държавния зрелостен изпит и какво се очаква от учениците да покажат като знания и умения. В изпита се включват 41 задачи, сред които на първо място задачи с избираем отговор, които носят една точка. След това имаме важните задачи с кратък свободен отговор, които носят в зависимост от въпроса една или две точки. Задачи с разширен свободен отговор, които носят 6 точки и накрая задачи за създаване на текст, които съответно носят 30 точки общо. Важно е да се отбележи, че задачите, чрез които се оценяват компетентностите от компонента литература, се формулират както върху включени, така и върху не включени в учебните програми откъси от художествени текстове или пък цели такива, най-вече ако е лирика. И всъщност именно те интерпретират някои от посочените теми, като тук е важно да се уточни всъщност, че тези въпроси конкретно се проявяват по следния начин. Имаме въпроси за определяне на тема, т.е. е даден отказ от непознат текст и съответно да се определи темата на този отказ чрез избираем отговор А, Б, В или Г, като там са посочени съответно различни теми и трябва ученика всъщност да се отнесе конкретната тема, правилния отговор към посочения отказ, който му е даден, който е върху непознат текст, пак казвам. И втория начин, по който всъщност се реализират тези задачи, въпроси, е въпрос за съпоставка на тема в обем до 5 изречения. Отново, като имаме отказ от познат и от непознат текст. И всъщност тази съпоставка трябва съответно да се направи върху знанията, които вече ученика има върху познатия текст и всички от тези компетентности, които му помагат всъщност да разчита правилно както темата, така и проблемите в текст, който му е непознат. Така че, общо взето, това е комбинацията между тези два елемента, които се проявяват по отношение на тези въпроси. И започваме вече конкретно по отделните модули да видим по какъв начин всъщност са подредени въпросите, да видим какво се изисква от учениците да проявят като знания. Ще започнем с първи модул и ще разгледаме всъщност, както и госпожа Петкова уточни, видовете въпроси и как изглеждат те.
Започваме с първите 3 въпроса, които всеки един от тях носи по една точка и всеки един от тях винаги проверява знанията на учениците спрямо правописната норма. Да речем, в първи въпрос, съответно, условието ще бъде в кой ред думата е изписана правилно или неправилно и винаги ще имате избор от съответно 4 форми, 4 думи. Във всяка една подточка има по един пример, докато, да речем, ако сравним с старата програма, там има по 4 примера. Така че тук съответно имаме, виждате, проверка на почти всяко едно правописно правило тук може да се падне, така че със сигурност трябва, отново пак казвам, да се наблегне точно на книжовно-езиковите норми. Във втория и третия въпрос отново със същото условие, като прави впечатление, че на втори въпрос обикновено се проверява съответно правилото за главни малки букви, също така виждате за членуването е много важно. Във втория въпрос да обърнем внимание, виждате формата архиварият. Съответно тук е важно да се направи така един акцент точно върху този пример, защото виждаме как неправилният избор на член на морфема всъщност може да доведе до правописна грешка. Така че и тази комбинация е възможна и много така внимателно трябва да се обръща внимание точно на този случай. И разбира се, в третия въпрос прави впечатление и така в по-голямата част от случаите имаме съответно правописна така норма, която се изразява в слято-полуслято писане, разделно писане, което разбира се е едно от основните така правила, които и в училище колегите обръщат внимание. След това на следващия слайд ще видите четвърти и пети въпрос, като те са посветени съответно на граматична грешка. Съответно, учениците трябва да покажат знания в тази насока, като става въпрос отново в четвърти въпрос виждате проявени правилата, да речем, за бройна форма, за пълен кратък член, така че всичко това, което в граматичната норма е събрано като правила, също трябва да могат учениците да ги съответно разпознават и за да могат да знаят какво всъщност се очаква от тях да покажат. Петия въпрос много често е съставен по този начин, под формата на изречение, в което отделните думи, които са отбелязани, веднага след тях има съответно подточка А, Б, В или Г и трябва на тях всъщност учениците да обърнат внимание, като отново се проверява съответно, да речем, съгласуване на определение към съществително име. Много често има включена и учтива форма, да речем последния вариант на формата поканен, така че също е добре и тези неща да се знаят, за да могат и учениците да се ориентират какво, пак казвам, точно ги питат. След това стигаме съответно до 6 и 7 въпрос. Виждате, и двата въпроса тук проверяват пунктуационна норма, като отново условията на задачата и в двата случая е така структурирана или съответно да посочат правилното или грешното твърдение. Много е важно учениците да се научат всъщност да четат така спокойно и да четат по правилен начин условието, за да много често се объркват в това дали е допусната или не е допусната. Ето защо в условието, когато не е допусната, има съответно конкретно уточнение с главни букви. Така че е много важно да четат условията по правилния начин. И съответно при пунктуационната норма, разбира се, когато става въпрос, да речем, за двойни съюзи, когато имаме уточняваща дума, да речем пред защото, когато обикновено слагаме запетая пред защото, дали когато има уточняваща се слага, съответно дали става въпрос за деепричастия или пък обособени части, вметнати изрази също така. Така че е важно наистина всички правила също да бъдат така преговаряне постоянно и да се обърне внимание на точно тези въпроси по отношение на тях. Стигаме всъщност до 8-ми въпрос,
отново той проверява правописна норма, но ако до момента въпросите носеха по една точка, съответно стигаме до кратък свободен отговор, който носи 2 точки. Осми въпрос, виждате и съответно условието как изглежда. В листа за отговори запишете правилната за изречението форма на думата, поставена в скоби. Това е много важно също да се обърне внимание на условието, защото в полето за отговори трябва да се запише само думата. Не да се препише цялото изречение, а само думата да бъде поставена там, вече в правилната форма, която учениците са избрали за такава. Така че тук относно правописната норма, всички от тези неща, които и преди ви споменах, могат да бъдат съответно проверени. Така че променливо я виждаме тук. Така че да видим съгласуването, да речем женски род, среден род, мъжки, дали съответно думата трябва да се членува или не. Когато, разбира се, става въпрос за тези форми, в които ако не членуваме правилно, правописната норма също може да бъде нарушена. Само в този случай, иначе фокусът е върху правописните правила. Също така, 9-ти въпрос, отново е с кратък свободен отговор, който носи 2 точки, само че за разлика от предходния, тук нямаме дума, която е поставена в скоби и която трябва да се разкрие, а по-скоро трябва учениците сами да намерят онази дума, в която е допусната отново правописна грешка. И много добре трябва съответно да огледат изречението, да видят всички от тези форми, които могат да бъдат правописно съответно сгрешени. И отново само думата трябва, тази, която те са сметнали за грешна, да впишат само нея в полето за отговор в вече правилната форма, която са избрали. Съответно виждаме как имаме правилото за О и У тук и сме посочили и правилната съответно форма отдолу, като освен това много често се получава, особено при правописната норма, да се проверяват и съответно главна малка буква при месеците, дните от седмиците, просто защото, както е във втория случай, при януари, защото учениците много често се подвеждат по формите от английски език и за това също се включват и такъв тип въпроси. 10-ти въпрос проверява граматична норма. Отново кратък свободен отговор, съответно с носейки 2 точки. Отново тук имаме дума, която е поставена в скоби, тя трябва да бъде разкрита, като много често това се отнася вече за членуването, както си е заложено в граматичната норма като правило, както и разкриването съответно на онези форми, които се отнасят за лица и не лица, и да видим как съответно това, как учениците всъщност прилагат тези правила, но отново само думата в полето за отговори се вписва конкретната вече правилна форма, поправена от учениците, за да може, разбира се, и да бъдат оценени коректно. Така, 11 и 12 въпрос отново са посветени на граматичната норма и отново носят съответно по 2 точки, кратък свободен отговор, но тук отново като следващ въпрос всъщност нямаме дума поставена в скоби. Учениците сами трябва да се ориентират къде всъщност е допусната граматична грешка. И виждате формите, които вече са се падали на матура. Много често става въпрос за кратките форми на местоименията. Виждате в 11-ти въпрос, а пък в 12-ти много често наистина се пада учтивата форма като проверка, като въпрос на това правило. Така че трябва много добре учениците да се ориентират, когато става въпрос съответно за причастията, които завършват на Л и които завършват на Н, и така да се ориентират, разбира се и не само, и да се ориентират по това как да приложат самото правило и отново само думата, която е сгрешена, да я поправят и да впишат вече верния вариант в листа за отговори. 13-ти въпрос е посветен на пунктуационната норма. Той носи 5 точки, защото тук вече имаме задача, която изисква от учениците да редактират текста.
Много ясно в условието е посочено, че в текста са пропуснати само 5 препинателни знака. Това означава, че те трябва да нанесат пропуснатите, а не да поправят вече наличните в текста. И това, което ние съветваме обикновено, е учениците да препишат целият текст така, както го виждат, и съответно да нанесат вече тези пунктуационни знаци, които са избрали, да ги нанесат вече върху готово преписания текст, защото на първо място се случва така, че може да пропуснат един цял ред и съответно това да им намали точките, или пък да пропуснат някой пунктуационен знак, който са искали да сложат, да са забравили в последствие, или пък да объркат вече поставените такива и всъщност да не препишат самия текст правилно. Така че преписват първо текста и след това нанасят допълнителните 5 препинателни знака, които вече са пропуснати и те трябва да добавят. Друго важно е тук, съответно учениците да обърнат внимание на това, че много често, съответно, един от пунктуационните знаци са кавичките, а те се броят за един пунктуационен знак. Така че може да има двоеточие, може да има запетай, разбира се, най-често, но наистина е важно тук да препишат текста и да допълнят с тези 5 препинателни знака. И последно, по отношение на този въпрос, ако поставят, да речем, 6 препинателни знака с идеята така да обучат всички, които евентуално са пропуснати, всъщност ще им се отнеме точка. И със сигурност не е добър вариант, защото е сигурно, че ще им отнемат тази точка. Знаете, че специално и на матурата, всяка точка е от значение. Така, следват въпросите за четене с разбиране. Тук съответно са поместени два текста, като втория текст може да бъде под формата на изображение, диаграма, и тук се проверяват компетентностите на учениците за буквално четене с разбиране, дали улавят съответно важните неща в текста, важните акценти и как след това отговарят на тези въпроси, които са зададени към тези два текста. Чисто по разпределение имаме 4 задачи с избираем отговор, които носят 1 точка. Те са въпроси, които са директно зададени, съответно върху текстовете, и има 4 варианта, от които учениците да изберат, било то вярно или грешно твърдение. След това имаме 3 задачи с кратък свободен отговор, които носят в зависимост от отговора 1 или 2 точки, и вече имаме една задача с разширен свободен отговор, която носи 6 точки. Там вече те трябва да създадат текст и ние съветваме всъщност този текст всъщност да бъде смислен, да бъде смислово логически свързан, да бъде така изчистен от граматични, пунктуационни, правописни грешки, за да може наистина текста да бъде оценен и да бъде, разбира се, да получи максималните 6 точки. Така че е много важно наистина да внимават. И пак повтарям, втория текст може да бъде изображение, диаграма, нещо, от което те да извлекат информация, и затова трябва наистина много внимателно да се четат и двата текста. Така, виждате вече и видовете въпроси, как са формулирани. Съответно за 18, 19 и 20 виждате само 18 въпрос носи 1 точка, останалите са с по 2. Съответно от 18-ти въпрос, ако започнем с него, виждаме как трябва спрямо информацията в текста те да запишат конкретен израз, използван със значение на съответно нещо, което има по отношение на смисъла, да запишат такъв израз, който да е със същото значение, и даже има уточнено в последния абзац на текст 1. Тоест условието пак трябва да се дочете до края, за да могат те да знаят къде точно да гледат. И съответно примерните отговори също сме дали, за да може и след това, след срещата ни, когато, да речем, искате да се върнете към записа, да си ги разгледате. 19 и 20 виждате. 19 въпрос, запишете един пример от текст 1, който подкрепя дадено твърдение.
или съответно е в противовес с него. И отново пак трябва да много така конкретно да се посочи от текста какво този пример, който подкрепя конкретното твърдение, което им е зададено. Нали? То е, разбира се, различно спрямо темата на текста. И съответно на 20 въпрос запишете един пример в подкрепа на твърдението или един аргумент от текст 2 в подкрепа на твърдението отново, което е конкретно за темата на текста. И разбира се, ли някакъв проблем или нещо, което е важно като акцент. Задачите са с разширен свободен отговор, които носят 6 точки. Тук в текст до 5 изречения коментирайте връзката между съвременните технологии и изкуството. Тоест виждате един така пример за такова условие първо за задачата. И съответно, пак казвам, тук е много важно те да създадат текст, който е смислово свързан, да бъде така добре съобразен с всички книжовни норми, за да може да бъде така максимално оценен с 6 точки, които получават на тази задача. И освен това да коментират, да речем, конкретен аспект от темата, която е зададена в тези текстове, може съответно да им се падне да тълкуват смисъла на конкретни думи, т.е. да има конкретна извадка от текста, те да коментират, и както и в третия вариант на задачата, по същия начин имаме тълкуване смисъла на конкретен израз от текст 2 в случая, както и в последния вариант. Така и по отношение на първия модул, това бяха всички видове въпроси и тук сме обобщили всъщност броя въпроси, както и това, че всъщност първия модул носи общо 37 точки. Виждате задачите с избираем отговор, 7 по български език и 4 свързани с текстовете, задачи с кратък свободен отговор, които са 5 задачи по български език и 3 задачи, които са свързани с текста. Вие вече ги видяхте. Задача за редактиране на текста при пунктуационната норма и задача с разширен свободен отговор. Вече накрая, когато имат да разпишат такъв по отношение на двата текста в секцията четене с разбиране. Така, нека да продължим с втори модул. Ако първи е посветен изцяло на български език, то бих казала, че във втори модул имаме само 2 задачи, които са свързани с лексикална норма. Оттам нататък всички останали до 40-та задача включително са по литература. Нека първо да видим въпросите, свързани с лексикална норма. Първият въпрос, той изисква кратък свободен отговор. Винаги на 22-та задача, поне през последните 3 години, 6 матури са се паднали съответно през май месец редовната сесия и август поправителната. За тези 6 матури, това, което ни прави впечатление, е, че винаги въпросът е изготвен по един и същи начин. В листа за отговори да се запише само паронима, с който да се поправи лексикална грешка в изречението. Разбира се, лексикална норма може да се провери и с други примери, с други правила, но това е задачата, която всяка година се пада. Подобно на задачите, свързани с правописна, граматична и пунктуационна норма, които изискват кратък свободен отговор и носят по 2 точки, и тази тук се оценява така. Първото, което трябва да отбележим с вас, е какво са паронимите. Паронимите са думи, които са близки по звучене, но са различни по значение. Ще погледнем само първия пример. Слушате регионалната програма на нашето радио всеки ден на чистота 104,1 МГц. Очевидно тук, ако разгледаме всяка една от думите внимателно и помислим, ще видим, че именно няма как да слушаме едно радио на чистота. Правилно е тук да посочим като верен отговор в бланката за отговори
паронима честота, нали, 104,1 МГц. Това, за което трябва да се внимава тук на това условие, че обикновено поради сходство в звученето или заради частично съвпадение на морфемния състав, паронимите могат погрешно да се използват и съответно това да бъде неуместно спрямо речта. Втория въпрос, който е посветен на лексикална норма, той е с избираем отговор, но носи 3 точки, тъй като имаме текст с празни места, конкретни позиции, на които учениците трябва да поставят най-уместната дума. По този начин изглежда условието. За всяко празно място изберете уместната дума и я запишете срещу съответната буква в листа за отговори. Това текстче може да го разгледаме и да помислим за всяка една от думите, какво означава и съответно защо отцветените в зелено са верни. Първият ми съвет тук към учениците винаги е да се изчетат целият текст, за да добият представа за какво говори той и чак след това да нанасят по празните места. Да видим какво гласи. Историята на село Арбанаси е богата, а имената на много жители на селището са записани в героичния нещо си. Но това, което е запазено до днес и което най-ярко прави нещо на епохата, очевидно, са запазените 224 къщи с богата вътрешна. Така, да се върнем на първия пример, на подточка А. Коя дума би било редно да поставим? Сега на първо място стенопис, това е живопис, нали, рисунка върху стена, върху стенна мазилка. Живопис, от друга страна, пък е вид изобразително изкуство, при което се използват бои. Тук очевидно става въпрос за имената на жителите на селото, които са записани някъде. Единствената дума, която остава подходяща, е думата летопис, тъй като летопис може да приемем за синоним на хроника. Тоест имаме един последователен списък на събития или случки по години, които са направени от някой съвременник. Така че на подточка А избираме летопис. Да видим за Б, но това, което е запазено до днес и което най-ярко, първата дума, която ни е посочена в подточка Б, е поразявам. Но епохата, тя няма как да бъде поразена, защото това означава да сме и нанесли, нали, щета, някаква вреда. Третия вариант, който имаме, е отрезвява, което, нали, пак отново, нали, правя някого да бъде трезвен, да стане трезвен, отново не би могло да се съотнесе към съществителното епоха, така че това, което ни остава, е думичката отразява, която съответно означава възпроизвеждам образа, облика на нещо. И да видим на последния пример. Така, това, което е запазено до днес, което най-ярко отразява епохата, са запазените 224 къщи с богата вътрешна. И може да изберем богата вътрешна окраска, украса или красота. Относно първия пример, окраската, това е цвят, багра, по-скоро цвета на дадено животно, птица, растение или подобно. Така че няма как къщите да имат вътрешна окраска, тъй като тази дума е подходяща, когато описваме вида на дадено животно или подобно. Не може да кажем, че къщите имат богата вътрешна красота, тъй като този израз ние по-скоро използваме метафорично, когато искаме да кажем, че душата на даден човек е красива. Нали? Човека, който има богата вътрешна красота. Така че това, което остава като възможен отговор, е думичката украса. Т.е. тези къщи отвътре са богато украсени. Тук друг съвет, освен този учениците първо да си прочетат текста и след това да избират нямам.
Просто нека внимателно да помислят, да отделят по този начин внимание на всяка една от думите, какво всъщност е нейното значение, за да преценят съответно дали е подходяща. Това бяха двете задачи за лексикална норма и от тук нататък продължаваме само с въпроси по литература. Така, започват въпросите с избираем отговор. 24-ти въпрос винаги е свързан с конфликт или проблем, който е интерпретиран в дадена творба. В случая въпросът, който ни е зададен, е свързан с стихотворението на Ботев "Борба" и се пита кой конфликт е заложен в интерпретацията на темата за обществото и властта. Като тук верният отговор е свързан с конфликта, който е заложен в творбата, а именно примирението, робството, което ние винаги съпоставяме с борбата за освобождение. 25-ти въпрос. При него пък винаги имаме два отказа от изучавани творби в 11 и 12 клас, като от учениците се иска да открият общ проблем и за двете творби. Сега, тук първо много внимателно вижте отказите. Отговорите могат да бъдат така дадени, че да объркат ученика. Тъй като какво може? Може отговорът да бъде верен спрямо въобще идейните внушения на творбата, но да няма нищо общо с посочения отказ. И другото, което трябва да се следи тук е, че този проблем или тази тема, тя трябва да бъде обща и за двете творби. Тоест, начинът по който ще се опитат на матурата да ви подведат, е, че един от отговорите, да кажем, подточка А ще бъде свързана с първи отказ, подточка Б с втори отказ, трети отговор, да кажем, ще бъде валиден общ и за двете творби, но, да кажем, последния ще бъде някакъв абсурден. Какво искам да ви кажа? Нека да видим конкретния пример даден тук. Първо имаме отказ от Одата Паисий на Иван Вазов, в която може да видим, че акцент е поставен върху думичките срам. Горко вам безумни овци заблудени, с гръцка отрова, що сте напоени. Откъсът е част от монолога на лирическия герой, именно на хилендарския монах. Във втория отказ от Железния светилник, отново това, което ми прави впечатление, че виждам думичката срам. Като какво имаме? Вместо да бъдат първенци на народа си, те се отказваха от своето и възлюбваха чуждото, срамуваха се от своето и се гордееха с чуждото. Виждам думичките срам и в двата отказа, което означава, че със сигурност това е общото, като само в подточка Б ние може да видим, че отговорът гласи именно срамното родоотстъпничество. В подточка А, страха от поемане на отговорност, не бих казала, че този проблем фигурира в който и да е от двата отказа. За нуждата на народа от водачество, тук може да го коментираме във връзка с ролята на Лазар в Железния светилник, но отново пак в този отказ не го виждаме. Необходимостта от саможертва, отново не би имала нищо общо, да кажем, с отказа от Вазовата Ода Паисий. Така че просто внимавайте проблема или темата да бъде засегната и в двете творби. Продължаваме нататък. 26-ти въпрос, следващия. Разгледахме 24-ти и 25-ти. Да. Следващия е свързан с интерпретиран мотив в дадена творба. 27-ма задача, тя пък се фокусира върху заглавието, тълкуване на заглавието или подзаглавието, епиграфа, мотото на даден текст, а пък в една от годините имаше и въпрос свързан с тълкуване на думи на даден литературен герой. Това, което върху което искам да акцентирам тук е, моля ви, вижте как е сформирано условието
на 27 задача за заглавието на поемата на Борис Христов. Заглавието Честен кръст в контекста на творбата се свързва с. Тоест, тук не мислим само за това как може да възприемем едно заглавие или какво чувство поражда едно заглавие в читателя, а трябва да обмислим значението му спрямо контекста на самата творба. На 27-ма задачка от друга година пък имаме въпрос свързан с епиграфа към одата на Вазов Паисий. Така че освен да обръщате внимание на заглавията на творбите, обръщайте внимание и на техните епиграфи, тъй като наистина голяма част от произведенията, които са включени в матурата, имат не само заглавия, но имат и някакво посвещение. 28-ми въпрос е свързан с цитат от изучавана творба. Мисля, че тук не би следвало да имате каквито идеи притеснения, тъй като цитата винаги ще бъде пред вас и вие просто трябва да откриете неговия смисъл, да разтълкувате думи на конкретен герой. Тук като съвет, но то даже не бих казала, че е съвет, надявам се да е така, особено за тези от вас, които сте 12 класи, а матурата ви предстои след по-малко от 2 месеца, всички произведения трябва да бъдат прочетени. Няма как без да си прочетете текстовете, да си вземете матурата с отлична оценка, нали, с висока оценка. Не бих казала, че това е сложна задача, както и госпожа Иванова каза, по стария формат произведенията бяха 93, докато тук имаме само 27 творби и то разпределени в 2 години, така че имате реално достатъчно време да го направите. Не познавате ли текстовете, независимо от това, че цитата е пред вас, това не ви гарантира, че вие ще може да отговорите правилно. Така че съвет, пак казвам, ако може да бъде такъв, е на първо място четете си текстовете. 29-ти въпрос отново е свързан с цитат от изучавана творба, като тук вече имаме дадено твърдение, което трябва да го съотнесем към цитата, който сме, отказа, който сме прочели. Така, следващия въпрос, 30-то упражнение на матурата, винаги е свързано с вярно твърдение, което може да се съотнесе към 2 творби, като най-често тези 2 творби са от един и същи раздел. В първия пример виждаме До моето първо либе и Крадеца на праскови. Двете творби са от раздела за живота и смъртта, изучаван в 11 клас. Другия пример от друга матура, който сме дали, е пък за При Рилския манастир и Поемата Градушка. Това пък са 2 лирически творби от последния раздел, който се изучава в 11 клас, а именно природата. Така, стигнахме до 31-va задача. Тук обикновено е поставен непознат текст или отказ от него, като учениците трябва или да определят темата на текста или какъв проблем е интерпретиран в дадения отказ. Сега, първо, нека да видим примера, който сме дали, коя тема е интерпретирана в отказа от Съдба на Елисавета Багряна. Ще акцентирам само върху това, което сме си подчертали така в жълто. Усещам твоя поглед, усещам ти ръцете, усещам как се слушваш и как сърцето трепва при всеки шум отвън. Дори и по този начин, както се казва, по диагонал прочетено, виждаме, че това анафорично повторение, свързано с усещането, препраща към темата за любовта. Нито мисля, че има как да коментираме темата за природата. Би било абсурдно заради думичките есенен ден, и то само за есенен ден, да кажем, че е интерпретирана тази тема. Вяра и надежда също няма, както пък и конфликта между родното и чуждото. Тоест това, което ни остава, наистина е отговор за темата за
любовта. Това, което може да ви подведе на тази задача е, че поетесата Елисавета Багряна се изучава в 12 клас, но само с една творба, нейното стихотворение "Потомка". Тази творба е включена в раздела за избора и раздвоението. Това, че даден автор го изучавате в един раздел, абсолютно няма как да означава, че той е писал само единствено по тази тема или че творчеството му може да се отнесе само към едно тематично ядро. Така че нека това, че авторите, които познавате, са представени само в един конкретен раздел, не дейте да го съотнасяте към тази задача. Наистина това би ви подвело. Просто прочетете я, помислете по какъв начин ви въздейства, какво е основното, за което се говори в текста, и ще може да посочите верния отговор. Следващата задача, 32-а, тя е за смислови внушения, които са интерпретирани в дадена творба, като тук винаги имате, пак от задачите с избираем отговор, имате 4 възможности. Това, за което трябва да следите най-вече, е думичка по думичка какво се иска от вас в условието. Да кажем, тук в втория пример, природата като пейзаж на човешката душа присъства в темата за природата сама по себе си. Може да я видим в поемата "Градушка" и в лирическата миниатюра "Спи езерото". Но в "Градушка" природата ни е представена като една разрушителна стихия. Тоест тук това няма как да бъде верния отговор. Пейзаж, отражение на човешката душа. Там природата може да я видим само в миниатюрата на Славейков. 33-ти въпрос, свързан е с художествен образ, тема или отново мотив, който е интерпретиран в дадена творба. Тук отново внимавате за това дали темата не е интерпретирана някъде или конкретно се търси къде образът е ключов, основен, най-важен. 34-та задача е свързана с общ проблем, отново мотив или тема, която може да бъде обща за две творби. Като тук искам да обърна внимание, че не е нужно те да бъдат от един и същи раздел. Да видим второто условие, в кои две творби родното се утвърждава като ценност. От раздела за родното и чуждото, единственият текст, който представя родното като ценност, не го усмива, не го принизява чрез сатирата, чрез абсурда, е романа "Железния светилник". Защото и в фейлетона "Байганю журналист", и в комедията на Стратиев "Балкански синдром", родното категорично не е представено като ценност. Тоест тук търсим друга творба, където темата да бъде интерпретирана по същия начин, именно това е одата "Паисий", част от лирическия цикъл "Епопея на забравените". Със сигурност чуждото е това, което свързваме с заплахата, докато родното е това, което хората, народа трябва да пази като ценност, да отстоява и съхранява. Така, до тук с въпросите по литература с избираем отговор. Минаваме към тези, които изискват кратък, свободен отговор. Сега, тук първо, преди да разгледаме всяка една от тези задачи, искам да спомена, че най-важното е да внимавате с нанасянето на отговорите в бланката. Значи, на изпита по български вие имате абсолютното право да драскате върху изпитния материал. Подчертавайте си, съветвам ви задължително, какво искат от вас, една разлика, една прилика ли искат, в коя творба, вярно ли твърдение, грешно. Подчертайте си, вижте, няма проблем. Но не дейте да нанасяте отговорите в изпитния материал, в самия тест, а нанасяйте отговорите директно в бланката за отговори. Защото
Първо, всеки един от модулите е ограничен в времето. Първи модул е с времетраене 60 минути, втори модул също е 60 минути и третия последен за създаване на аргументативен текст е 120 минути, т.е. 2 часа. Виждате по колко въпроси имаме в всеки един от модулите. Не дейте да оставяте пренасяне на отговори за последния момент. Просто директно пишете в бланката. В бланката категорично не слагайте звездички, не си рисувайте сърчица и така нататък, тъй като това би могло да бъде прието за знак. Не дейте да пишете на гърба на листа на бланката, който ви е даден, тъй като проверяващите не стигат до тази част, тя не се чете и съответно отговорите, които сте вписали там, няма да бъдат зачетени. Просто никой няма да ги види. Така, връщам се тук и начина, по който трябва да отговаряте. Първата задача, която обикновено имаме на 35-та позиция, това е съпоставка на интерпретация на дадена тема в два текста, които са изучавани. От вас се иска директно да се посочи или разлика в интерпретацията, или прилика. Тук няма смисъл от въвеждащи изречения, да кажем, и в Спи езерото, и в Градушка основната тема е тази за природата. Това си го пише в условието. Директно започнете с това, по което се различават творбите. В Спи езерото изображението на природата изразява състояние на постигнат покой, докато в Градушка природата е представена като разрушителна стихия. Това е абсолютно достатъчно. Има конкретна разлика в интерпретацията. Така че просто тук съветвам ви след всеки един раздел, който взимате по литература, когато си преговаряте, когато обобщавате раздела, опитайте се да съпоставяте трите творби, по какво си приличат и съответно по какво се различават, защото така ще се подготвите за същинския изпит. Следващата задача, 36-та, тя винаги е свързана или с заглавие, или с епиграф, като без значение дали говорим за задача с избираем отговор за заглавие или тази тук конкретно 36-та, винаги вие трябва да го тълкувате спрямо контекста на самата творба. Внимавайте отново за мястото, което имате на бланката. Тук на тези задачи от 35-та, 36-та, 37-та и 38-та са ни с кратък свободен отговор. Внимавайте на тях, обикновено имате 2-3 редчета на бланката, което означава, че вие може да отговорите с минимум едно пълно изречение, нали? Не просто да нахвърляте някакви думи като тиренце или нещо подобно. Не да нахвърляте думички, със сигурност пълно изречение, максимум 2. Просто защото няма да имате достатъчно място да впишете повече. Така. Следващата задача, 37, тя е свързана с някаква функция. Например, запишете една функция на повествованието в балада за Георг Хених, отново за смисъла на самата творба. Това, което може да дадем като пример, виждате и на матурата са дали 3 възможности за отговор. Каква може да бъде функцията на повествованието? То обикновено внушава достоверност на читателя. Внушава достоверност на разказаната история. Или това, което конкретно може да кажем тук за баладата на повестта, на Пасков, е, че чрез това използвано повествование читателя може да види разликата във възприятията, в мисленето на малкия Виктор и вече на порасналия Виктор, порасналия герой. Така, отново казвам,
пак отговаряте в рамките на едно изречение, максимум две. Просто нямате повече място на бланката. Не дейте да излизате от редовете, които са ви дадени. Пак това би могло да се счете за знак. Бавничко, внимателно запишете вашия отговор. Така, следващата задача е свързана с жанрова характеристика. Тук искам да обърна сериозно внимание на това, че никой не иска от вас да давате определение на жанра на творбата, а от вас се иска да запишете конкретна характерна черта за този жанр, която е проявена в самата творба. Какво искам да кажа? Примера да видим с елегията на Димчо Дебелянов. От вас се иска да запишете характерна черта за жанра на елегията, проявена в "Аз искам да те помня все така". Често учениците директно отговарят, че в елегията са характерни тъжни, минорни, носталгични чувства. Добре, познавате какъв е жанра, но вие трябва да го свържете с творбата, иначе две точки просто няма да ви дадат. Посочете от какво е породено това тъжно, минорно чувство. В случая, това, което може да посочите за тази елегия на Дебелянов, е, че характерната черта е тъгата, скръбта на лирическия говорител, която е породена от предстоящата раздяла. Така че винаги тук сами на ум си задавайте един въпрос: от какво е породено това чувство? От какво е породена възхвалата в една ода? От какво е породена тъгата или скръбта в дадена елегия? Тук обръщам внимание на това, че въпроса по формат от Министерството са задали така, че може да бъде и за жанрова, и за родова особеност. Така че трябва да обърнете внимание на трите литературни рода и да можете лесно да се отнасяте жанровете към родовете. Така, следващата задача, тя е свързана с преносно значение или някакво художествено изразно средство, което вие трябва да тълкувате, като тук винаги ще имате цитат или някакъв пример, върху който трябва да разсъждавате. Отново посочвам, че трябва да отговорите с пълно изречение. Да кажем, да видим втория пример. В листа за отговори запишете едно значение на повторението "сега съм у дома" за изграждане на смисъла на самата творба. Ние тук имаме едно анафорично повторение, което се повтаря в началото на всяка една от тези 8 строфи на одата на Вазов. С какво допринася това повторение "сега съм у дома"? По този начин се подсилва внушението за съкровената връзка между човека и природата. Или може да посочим директно, че чрез това повторение се постига внушението, че за лирическия герой в текста природата е възприета като дом, който защитава, закриля съответно човека, индивида. С 38 задача приключваме с тези, които са с кратък, свободен отговор и носят 2 точки. Следващата 39-та, тя е много простичка. Трябва да свържем заглавието на творба с нейния автор. Тук това, което ви съветвам, е да внимавате, че в условието пише срещу съответната буква запишете номера, под който е записано името на автора. Тоест, отговора ви трябва да изглежда по този начин. Срещу подточка А записвате цифричка номер. Ако тук допуснете грешката и в бързината напишете цялото име на автора, отговора ви ще бъде зачетен. Но ако допуснете правописна грешка при изписването на името на автора, тогава точка няма да ви бъде дадена. Няма значение, че това правило е свързано с литературна творба. Нека не забравяме, че матурата е по български език и литература. И всички тези книжовно-езикови норми, върху които акцентира госпожа Иванова, съответно се проверяват и в трите модула. Така че
и на задачите с кратък свободен отговор. Просто внимавайте, минете, прочетете си веднъж това, което сте написали. Поправете го, ако видите някаква грешка. Защото въпроса, да кажем, ви носи тези предишните отворените по 2 точки, но съм виждала ученици, на които има отнета цяла 1 точка заради пропусната запетая или заради пропусната точка в края на изречението, пропуснат пунктуационен знак в края на изречение. Така че просто бавно, внимателно прочитате си всичко и редактирате при нужда. Така че и тук на 39-та задача просто внимавайте, ако решите да отговорите с пълното име на автора или с пълното име на самата творба, запишете го такова, каквото е. Последната задача, която ни остана от втори модул, тя е задача с разширен свободен отговор по подобие на първия модул и този завършва с такава задача и тя ви носи 6 точки. Това, което прави впечатление, е, че в последните 3 години тази задача е сформирана последния начин. В текст до 5 изречения съпоставете интерпретациите на дадена тема в посочените откази. Като се дава отказ от неизучавана творба, в случая тук е стихотворението Автореквием на Стефан Цанев, и втората творба, която беше дадена в въпросната матура, беше отказ от приказка за стълбата, разказа на Смирненски, който се изучава в 11 клас. Така, единствено в 1 година не дадоха така 2 текстчета, идеята беше учениците да създадат текст до 5 изречения, в който да обяснят ролята на метафората "Аз не живея, аз горя", за смисъла на стихотворението "Две души" на Пейо Явров. Но пак казвам, само 1 година. В останалите е в този втория вариант, който виждате тук на слайда. Сега имаме няколко съвета към вас, как да изграждате тук отговора, за да ви дадат нужните точки. Първо, само ще се върна, прощавайте, отбелязвам, че пише в текст. Никъде не пише теза. Щом не пише теза, значи вие имате абсолютното правило да използвате цитати от тези откази, с които да защитите вашето твърдение. Даже силно ви препоръчвам това да го правите. Как трябва да бъде изграден вашия текст? Опитайте се в първите 2 изречения да поговорите за прилика, която откривате в интерпретацията на темата. Да кажем, започнете вашия текст с "В двете творби присъства еди кой си общ мотив, проблем, конфликт, образ" и така нататък. След това продължете с разлика в интерпретация на темата. Да кажем, от една страна в Автореквием на Стефан Цанев човек е изобразен еди как си, докато от друга страна в сатиричния разказ на Смирненски човека или обществото е изобразено по коренно различен начин. И накрая в последното ви 5-то изречение използвайте го, за да обобщите, че независимо от различията в интерпретацията на дадената тема, двете произведения са обединени от някакво общо убеждение. Това, което е важно тук, е да ви посъветвам да не използвате факти, термини, за които не сте сигурни. Тоест, за непознатата творба не дейте да пишете жанр, творческа история, кога е създадена, или каквото и да е, тъй като не сте изучавали и, да кажем, дори заглавието на творбата би могло да ви подведе. Не дейте да съкращавате, без такива лир точка говорител. Това съкращение не позволява на проверяващия да проследи дали правилно сте членували. Така че без да съкращавате. И задължително, вече когато сте готови, проверете за допуснати грешки. С това приключва съответно втори модул. Какво може да обобщим за него? Задачите с избираем отговор са общо колко? 13. Една по български език, която носи 3 точки, 11 по литература, всяка от които носи по 1. И накрая имаме една задача по литература за свързване, която носи 3
точки. Относно задачите с кратък свободен отговор, имаме една по български, тази за паронима, лексикална норма, която ни носи 2 точки, и 4 по литература, всяка от които отново носи по 2 точки. И накрая завършваме с задача с разширен свободен отговор, една задачка, която носи 6 точки. Тоест, ако първи модул носи 37 точки, то втори носи 33 и вече останалите 30 точки до 100 оставяме за третия модул. Така, аз ще ви запозная всъщност с така спецификите и ще дам някои насоки по отношение на третия модул. Така, това е модула, който наистина така дава възможност за избор на учениците дали какъв аргументативен текст да създадат. От една страна задачата се определя като задача за създаване на текст, както и госпожа Петкова уточни. Тук тази задача носи 30 точки, като тези 30 точки са разпределени в конкретни критерии, които носят определен брой точки, за да така накрая сумарно да станат 30. Така че много внимателно тук учениците трябва да изберат кой от така, двата варианта за аргументативен текст да изберат. Тези, които са 12 клас, предполагам, че вече са се ориентирали. Виждате двете условия, които отговарят на тази задача. От една страна ученика създава интерпретативно съчинение по проблем върху една или няколко художествени творби. До момента, тук едно уточнение ще направя, че до момента винаги се е падала една художествена творба, така че, но не е изключено, тъй като в така, всички така, и критерии, изобщо тези обяснения, които са свързани с тази задача, предполагат, че може да се появят и няколко художествени творби. Пак казвам, до момента се е падала само една. Тук при интерпретативното съчинение, това, което бих могла да кажа, тъй като това е така и първия акцент, който сме задали, трябва да съответно да погледнем първо условието. Това е, пак повтарям, 41-va задача. Напишете аргументативен текст в обем до 4 страници по една от следните две теми. И са дадени както тема за интерпретативно съчинение, така и различна друга тема за есе. Веднага след темата за интерпретативното съчинение, съответно, т.е. отдолу имаме отказ от творбата, върху която съответно да разгърнете така вашия текст. Така че тук много добре трябва всъщност човек да се ориентира първо в отказа, да види всъщност коя тема е засегната, защото да речем, ако се падне роман, това означава, че със сигурност ще имаме така доста кратка част от текста, конкретна, с конкретна зададена тема. Така че е много важно да се фокусирате върху това и съответно всички приведени аргументи към този текст да бъдат свързани с отказа. Разбира се, може да посочите и общи познания за цялостната творба, но процентово те трябва да бъдат доста по-малко, трябва да се фокусирате конкретно върху отказа. По отношение на условието първо ми се иска да коментирам в обем до 4 страници, което разбира се, сами се досещате, че ако така напишете само една страница, тя далеч няма да бъде достатъчна. Така че винаги когато създавате тук аргументативен текст, независимо дали става въпрос за интерпретативно съчинение или есе, всички структурни части на този текст трябва да бъдат така съотнесени между тях, да бъдат приблизително равни по обем, от гледна точка на това, че няма как да имате увод от 2 изречения и заключение от 10 изречения или обратното. По отношение на самата структура,
на интерпретативното съчинение, имате съответно както критерии за него, така и конкретни задължителни елементи, които трябва да присъстват, тъй като споменах структура на текста. При него си имате увод, теза, изложение и заключение. И това, че са ви дадени 4 страници, обем до 4 страници, съответно трябва да съобразите и с съответно тази задължителна структура. Знаете, при аргументативния текст, когато имаме такъв тип увод, теза, изложение и заключение, всяка една част трябва да бъде на нов абзац, за да може, пак казвам, чисто структурно да покриете изискванията, които са зададени по критериите, тъй като в крайна сметка имате конкретни неща, които трябва да покриете, пак казвам, като критерии, да речем литературните компетентности, които са свързани с това да тълкувате художествения текст, който ви се е паднал, ви носи общо 10 точки. Това, че е фикционална реалност, това, че трябва да разпознавате структурните елементи на художествения текст, също е включено тук. Също така имате компетентности за изграждане на аргументативен текст. Имате това дали формулирате, това са общо 12 точки от тези 30. И съответно трябва да може да формулирате теза, която е ясно изразена. Тя трябва да бъде отделена от увода и от изложението в нов абзац. Съответно няма как по отношение пак на обема да кажа да създадете 4 изречения увод и 6 изречения теза. Така че трябва да съобразите това, че тезата се побира в рамките на 3-4 до 5 изречения, разбира се, зависи от дължината им. Така че дали създавате цялостен и смислово съгласуван текст. Отново, трябва да имате логическа връзка в тези части. Трябва да спазвате всички езикови правила, защото книжовните норми, всъщност езиковите компетентности са ви общо 8 точки, които никак не са малко. Имате лексикална, граматична, правописна и пунктуационна норма. Всяка една ви носи по 2 точки, т.е. текстът ви трябва да бъде изчистен изцяло от такива грешки. И моя съвет е, всъщност, когато пишете, ако не сте сигурни, да речем, построили сте някакво изречение, ако не сте сигурни къде е запетаята, моя съвет е просто да преформулирате изречението, така че да бъдете сигурни в това, което пишете и в структурата, която сте създали. По отношение на темата за есето, създава с определена комуникативна цел есе по житейски проблем, интерпретиран в една или в няколко художествени творби. Тоест, много често учениците смятат, че писането на есе така е малко по-лека задача, но истината е тук, че също есето трябва да бъде интерпретирано в една или в няколко художествени творби. И бих казала, че всъщност тази тема, да вие към есето всъщност нямате отказ, нямате конкретна литературна творба и вашата задача е сами тази тема, която ви е дадена, да я поставите в контекста на определена творба. Тоест, вие сами трябва да се сетите кои творби евентуално да включите в есето си. По същия начин има така подобни на тези критерии, които ви споменах за съчинение. Има ги и за есето. Отново книжовните норми са 8 точки. Отново имате структура на текста и съотношение смислово-логически свързано как сте изградили вашия аргументативен текст. Така че това, което ни остава сега е да видим кои са всъщност темите, които до момента съответно са се падали на съответно ДЗИ. Виждате през сесия май месец от 2022 година темата за есето е била тежестта на думите, а пък темата за интерпретативното съчинение съответно спомена, скръп и утеха върху Аз искам да те помня все така на Димчо Дебелянов. Така че тук е много важно да прецените кое в крайна сметка е важно така за вас. Дали да пишете есе или съчинение, пак казвам, това е първи избор, а другото съответно да видите как имате откъса от литературната творба, докато за есето нямате. И само ще дам
един пример, да речем в тази тема, която се е паднала за есето, тежестта на думите, съответно може да включите част от литературните произведения, които са, да речем, Ноев ковчег, Крадеца на праскови, Железния светилник, Байганю, като ще дам само един пример, тъй като и времето ни напредва. Да речем в Крадеца на праскови, тежестта на думите можем да свържем с героинята Елисавета, която съответно нейния съпруг, полковника, повтаряйки едни и същи думи за това, че вече е стара, за това, че времето е минало, съответно тя започва самата себе си да приема по този начин и всъщност как минава нейния живот и изобщо какво се случва. Нали, пак казвам, това е свързано чисто с сюжета, но вие трябва да го интерпретирате през вашите разсъждения и да приведете конкретни примери и доказателства от конкретните художествени творби. Виждате през сесия август от същата година съмненията, приятели или врагове за темата за есе, докато темата за съчинение е върху Одата Паисий и е така създадена от две ключови думи – слово и памет. Можем да видим на следващия слайд и темите, които са се паднали през 2023 година в двете сесии. Темата за есето е живот в мрежата през май месец и милосърдието, мяра за човешката сила през август, а пък темата за съчинението през май е била върху посвещение на Петя Добарова, пътят на посвещението в любовта, а пък виждате август месец е паднало произведение от 11 клас, Новото гробище над Сливница и темата е била геройство и памет. Миналата година, през 2024, темата за есето през май е била мълчанието, сила или безсилие, а пък за есето щом любов нямам, нищо не съм. И отново пак трябва да изберете подходящите творби, които да включите, а пък съчиненията съответно са били на тема през май от една страна цената на компромиса върху отново произведение от 11 клас Приказка за стълбата на Христо Смирненски, а пък през август също до моето първо либе на Христо Ботев Животът, любовта и смъртта, така върху произведение, което отново в 11 клас се изучава в раздела за живота и смъртта. Така че тук последно остана да обобщим, че първият модул носи 37 точки, вторият модул 33, което са общо 70, а пък модул 3 съответно е 30 точки. Общо точките са 100 и всъщност тук при скалата за оценяване е важно да отбележим, че от 2022 година Министерството въвежда единна скала за превръщане на броя точки в оценки по шестобалната система, като тя важи както за националното оценяване в 4-ти клас, така и за държавните зрелостни изпити. Важно е да знаете, че среден 3 се получава при 30% от максималния брой точки на ДЗИ, това са 100 точки. И виждате как съответно слаб е до 29 точки и оттам нататък започват среден от 30 до 40,5, добър от 41 до 62, много добър от 62,5 до 83,5 и отличен от 84 до 100 точки, съответно с конкретните оценки след това. Благодаря ти, Зори. Сега, преди да чуем вашите въпроси и да отговорим, това, на което искам да обърна внимание и да ви представя, всъщност е нашия курс за самоподготовка за матурата по български. Този курс към момента може да го разгледате в нашия сайт. Аз ще ви покажа какво представлява курса, какво е включено в него, защото вярвам, че в тези 2 месеца, по-малко от 2 месеца, които остават до матурата на 21 май, вие имате достатъчно време. Ако не сте започнали своята подготовка или ако се чувствате неуверени, ако имате нужда от още някаква подкрепа, ако нямате възможност да посещавате частни уроци, нямате достатъчно време
или предпочитате да учите когато на вас ви е удобно, откъдето ви е удобно, мисля, че този курс е изключително подходящ за вас. Сега, нека набързо да го представя. Първо, какво представлява този курс? В него са включени видеоуроци върху абсолютно всички теми по български, които се изучават в 11 и 12 клас. Като в тези видеоуроци участваме двете. Аз и госпожа Иванова всъщност сме ги разработили, подготвили, записали и представили в този курс. Към всеки един видеоурок ние предлагаме и подробен план, тъй като държим учениците да внимават, да си гледат видеото, за да може да видят, да чуят всичко, което е важно, да не е нужно да водят записки. Затова този подробен план после могат да си го използват. Всичко, което казваме в видеоурока, реално е записано в това планче. След всеки урок следва работен лист за упражнение, който е изготвен изцяло по формата на матурата. Такива работни листове за 11 клас в момента подготвяме като наш продукт. В момента ние сме готови с него, отпечатват се, чакаме ги, така че следете ни, съвсем скоро ще ги пуснем за продажба. След работните листове следва контролна работа. След всеки един раздел по литература, отново този тест е изготвен по формата на матурата и се проверява най-важното, искам да кажа, и работните листове, и контролните работи, ги проверяваме само учители по български език и литература. Не е някакъв софтуер, който да проверява отговорите ви. Не, ние обръщаме сериозно внимание и даваме обратна връзка на всеки един наш ученик след всеки тест или контролно, което е направил. Освен това, в курса е включена и секция, посветена на третия модул, интерпретативното съчинение и есе, и има още една допълнителна секция за матурата, в която сме включили всякакви материали, таблици за преговор. Как изглеждат нашите уроци? Може да видите, тук сме извадили такова изображение от нашата платформа. Имате, както казах, видеоурок, в който една от нас двете представя дадената тема. Отдолу имате подробния план, в който е включено всичко, което е казано в урока. Работните листове следват след дадената тема и за всеки раздел по литература имате и едно обобщение, което чрез една таблица сме представили точно най-важното, което трябва да запомните, и прилики и разлики, които могат да се открият в интерпретациите. Това, на което искам тук да се спра, е, че всички уроци са структурирани по един и същи начин. Първо представяме информация за живота на автора, дотолкова доколкото тя е важна за създаването на увод за съчинение или ако може по някакъв начин да се свърже с интерпретацията на дадена творба. След това задължително се спираме на характеристика на времето или направлението, в което твори автора, тъй като това отново е важна информация за уводите на вашите съчинения. Проследяваме творческия път на автора, какви са особеностите на художествения му стил и след това вече правим анализ на текста. В този анализ представяме творческа история на изучаваната творба, тълкуваме заглавието, жанровите, композиционните особености на творбата. Отговаряме на всеки един въпрос, който може да ви се падне на матурата, от тези въпроси, които изискват кратък свободен отговор. Маркираме основните теми и проблеми, правим анализ на творбата, разкриваме идейните внушения и представяме хронотопа, художественото време и пространство. Анализите на творбите изглеждат по този начин. И на лирическа творба, и на епическа творба. Това, което сме свикнали в годините да правим, е чрез различни цветове да подчертаваме и да посочваме на учениците кое е най-важното, което трябва да осмислят спрямо самата тема. Това, което е важно, винаги тук, когато
се стигне до частта с анализа във видеоурока, молим учениците да извадят христоматия или разпечатан текст, върху който заедно с нас да записват, да си драскат, да си отбелязват по този начин, за да може непосредствено преди на матурата да използват тези записки за преговор. Както казах, спираме се във всеки един видеоурок на това как може да бъде разтълкувано заглавието, как може да бъде разтълкувано посвещение или епиграф. Спираме се на жанровите особености, композиционните, като винаги даваме пример за ДЗИ, за матура, какво биха могли да ви попитат и какъв трябва да бъде вашия примерен отговор, за да ви донесе и нужните точки. Относно проверката на знания, както казах, работни листове и контролни работи, в които ще срещнете и задачи с избираем отговор, и задачи с кратък свободен отговор, задачи за създаване на теза по конкретен проблем, интерпретиран в някоя творба. И така в всичките ни работни листове има въпрос по модела на 40-та задача от матурата, където трябва да се поставите интерпретацията на два текста, един познат и един непознат, не е изучаван. Отново маркирам това, че всички тестове се проверяват от учител-специалист, а не от софтуер. Винаги, след като сте направили даден тест и е проверен от нас, имате възможност след това в платформата, имате едно табло за управление, откъдето виждате вашите курсове. Всъщност, вие може да влезете, да видите вашите опити на тестове и да разберете съответно каква обратна връзка е дал колегата учител. Винаги над всеки един тест има поленца, в което е коментара от учителя и преглед след това на целия тест, в който може да видите какъв отговор сте дали вие и какъв съответно пък е верният отговор, за да може съответно да се получите от вашата грешка. Както казах, има и секция, която е посветена на третия модул. Тук има видеоурок с насоки как да структурирате вашето интерпретативно съчинение. Представили сме планове за това как може да се изготви съчинение или есе. Дали сме примерни съчинения и то написани от наши ученици, написани на достъпен за вас език. Съчинения, които може да прочетете, да се запознаете с тях, да се вдъхновите и след това съответно да напишете ваши, като има и, разбира се, задания, които са свързани с създаването на съчинение есе, които отново се проверяват от учител и се връщат с обратна връзка. Последната секция в нашия курс е посветена на матурата. Тук има видео, в което коментираме именно формата, това, което днес говорим с вас на този вебинар. Има различни презентации, които разглеждат литературните родове, абсолютно всички жанрове, които трябва да познавате за матура. Една подробна презентация за литературните епохи и направления, която в хронологичен ред представя абсолютно всички автори, които вие изучавате, както и спецификите на литературните школи и направления, които авторите представят. Дали сме достъп до документ за художествените изразни средства и няколко таблици, които са изключително подходящи за преговор непосредствено преди матурата, защото сме се спряли на всяко едно въпросче, което може да ви бъде зададено. И една таблица, пък в която има подходящ увод за съчинение за всеки един от изучаваните автори, както и даваме информация за творческата история на творбата. Това, което искам да кажа е, че в цената на курса едно от най-големите предимства е, че е включено явяване на 2 пробни матури. Вече проведохме една такава през януари месец и ни остава сега на 26 април. Ще проведем втората ни пробна матура в Софийския университет. Пробните матури са изключително важни за учениците. В голяма част от гимназиите в страната нямат възможност да организират такива. Бих казала, че даже и в някои школи частни уроци също не организират. Нашия опит е показал, че когато наистина един ученик се яви на пробна матура, допусне грешки там,
разбере колко време има за всеки един от модулите, нали, с какво време разполага, знае как да попълни правилно бланката. Всичко това му помага за реалния изпит. И наистина, когато един ученик е бил поне веднъж на пробна матура, то резултата на реалната, истинската такава, става по-висок, защото постигат нали, по-високи резултати, просто защото вече първоначалният стрес е преминал и те са подготвени за същината на самия изпит. В нашите социални мрежи може да прочетете и отзиви от наши ученици, които се явиха януари месец на пробна матура. Като всички те са обединени от мнението, че наистина провеждането на пробни матури е така важно за тях, изключително полезно и това, върху което също се спират момичетата в своя коментар е, че ние провеждаме пробната матура, даваме 1 час на учениците да си починат и след това ги връщаме обратно в университета, за да им върнем матурите и я връщаме в същия ден, което е изключително полезно, защото както да кажем казва Лилия Матеева, наша ученичка в 12-ти клас, тя казва няма време. Нали? Връщането на резултатите в същия ден беше много приятно, защото нямаше време, през което нали, да се напрягам, да се притеснявам как съм се справила. Тоест и това е важно за децата. Не губят време, непосредствено след самия пробен изпит разбират как са се справили. Правим презентация на цялата пробна матура, разглеждаме абсолютно всички задачи и връщаме съчиненията с подробна обратна връзка. Така, сега, преди наистина да стигнем до вашите въпроси, това, което искам сега да ви кажа е свързано с този подарък, който искаме да ви подарим като наши първи слушатели в нашия първи безплатен уебинар. Както казах, курса ни за самоподготовка, той струва 660 лева, а това, което искаме да ви подарим, всъщност е една много така добра отстъпка, бих казала. Даваме ви възможност след уебинара, вие ще получите имейл с промокод, който може да използвате в нашия сайт. Ще получите имейл с подробна информация. Може да използвате този промокод в рамките на следващите 3 дни и да закупите курса не за 660 лева, а за 500 лева. Тук абсолютно спокойно бих казала, уверено, че няма друга платформа, няма други частни уроци, няма други специалисти, които да ви предложат такова нещо за тези пари. Самите ние водим индивидуални уроци на много ученици и нали, мога да кажа, че тогава излиза доста по-скъпо за родителите, докато в този курс наистина всичко е събрано на едно място, подготвено, наистина с внимание към детайла и формата на матурата, така че тази цена просто сигурна съм, че няма друг курс, който да може въобще да го съпоставим. Така че ще получите промокод, който може да въведете в вашата количка в нашия сайт и съответно да си закупите курса. Другото, което искаме да ви подарим, са още 5 ваучера, които ще бъдат валидни 5 дни и ви носят 15% отстъпка, за който иде от продуктите на нашия сайт. Идеята ни е, ако искате да подарите тези промокодове на ваши приятели, съученици, които не са успели да се включат в вебинара, но пък за сметка на това може да имат нужда от нашите курсове. И нека сега да видим, видях, че част от вас са и вдигнали ръка в срещата в Meet, да ви чуем какви въпроси имате. Хризантема Йорданова, мисля, че първа така беше вдигнала ръка. Може да включите вашия микрофон и да зададете вашия въпрос.
Може би госпожата не ни чува към този момент. Някой друг, ако има въпрос за който иде от модулите или за курсовете ни, веднага ще отговорим. Моля ви, вдигнете ръка, ако искате да ви дадем думата. Деси, виждаме, че вдига ръка. Госпожо, би ме познавате, аз винаги имам сте някакви въпроси. Здравей, Деси! Последния път на пробната матура, която правихме, нали, присъствено в Софийския, задачата за поправка на грешки не ми стигнаха редовете. И това по принцип малко ме очуди, защото за другите упражнения, нали, трябва да се съобразяваме с редовете. В конкретния случай аз трябва да препиша самия текст и няма как да намаля обема. Така, да, но отново трябва да се съобразиш с това, може би с по-ситен почерк да го впишеш, защото наистина просто Деси показахме, ви нямате право отстрани да дописвате, да вписвате и така нататък. Просто с малко по-ситен, да кажем печатен почерк да пренесете целият текст. Този път, това, което сме решили сега за пробната матура на 26 април, тази, която предстои, ще ви дадем бланките, които са на истинската матура. Матурата, която е предвидена и направена от Министерство на образованието, така че вече ще видите наистина с какво място разполагате и ще е нужно да успеете, нали, да се справите с това. Добре. Не очаквах въпроси от наши ученици, но се радвам, че присъстват тук. Васи, вдига ръка. Да, исках да попитам, относно вашия ускорен курс, там вие споменахте за интерпретативно съчинение като проверка или по-точно да имаме възможност да се запознаем с тези съчинения на други ваши ученици и на други ученици. Има ли шанс да се проверява наши лични съчинения? Да. Има 5 задания, които са свързани точно с това. Поставили сме ви теми, записане на съчинение или есе, върху творби и от 11 и от 12 клас, за да може да упражните съответно няколко пъти създаването на такъв текст. Благодаря. Моля. Да, аз бих допълнила и към това, което госпожа Петкова каза, че когато от тези задания, да речем, решите да предадете едно такова съчинение или есе, съответно ние, нали, част от нашия екип, учител по български език и литература, подробно ще ви върне обратната връзка, ще видите къде са вашите пропуски, къде са вашите добри страни, на какво да обърнете внимание при бъдещо писане, така че подробно се запознаваме с вашите текстове и със сигурност се стараем наистина максимално всяка една част съставна от съчинението или есето да бъде коментирана, пак казвам, със своите силни и слаби страни, ако има такива. Благодаря много отново. Наистина, ако имате нужда, питайте, няма глупави въпроси, каквото иде, от който иде от модулите, кажете какво ви притеснява, ако можем да съдействаме. През това време оставих на слайда да видите и нашите социални мрежи, където може да ни последвате. Качваме съдържание, което е образователно, свързано доколкото може с матурата по български, но най-вече с интересни факти за различни наши български автори, поети, писатели. Така че последвайте ни, вижте, ще организираме още уебинари до края на учебната година. Ще ви представим нашия нов продукт, работните ни листове, които съставихме така с много любов, много желание. Работни листове по литература за 11 клас. Така че за всичко това може да ни следите на нашия сайт и на социалните мрежи, които виждате тук, Instagram, Facebook и TikTok. Стремим се да обявяваме навсякъде това, което е важно за вас и за вашия изпит.
Веселина? Значи, няма да говоря конкретно по-скоро с последния модул. Аз съм 11 класа и съответно още от рано започвам да се подготвям и съм чула много различни мнения, по-конкретно свързани с есе, с което можем да решим задача задача. И съм чула много мои ученици са 12 клас, 11 също клас, учители, обаче мненията са малко различни относно есето. Задължително ли да има цитат, който не е свързан с самите произведения, да речем, които се изучават и може да ги обвържем с него. В смисъл, не знам точно как да ви го обясня, ако ме разбирате. Тъй като връзката е малко лоша, прекъсваш, но мисля, че успяхме да разберем с госпожа Иванова. Въпроса е свързан с това доколко есето трябва да цитира познат текст и доколко не трябва да цитира изучаван текст. Мисля, че госпожа Иванова тук, когато говори за третия модул, точно върху това се опита да обърне внимание, че във формата на матурата, който е заложен от Министерството преди 3 години, е посочено, че да, есето е по морален житейски проблем, но той трябва да бъде интерпретиран в изучавана творба, в една или няколко изучавани художествени творби, което ще рече, че задачата ви наистина става по-трудна, поне според нас, тъй като поне за съчинението ви имате текста пред вас, докато тук есето няма посочен текст към него и вие трябва сами да помислите как към вашето твърдение да приведете примери от изучаваните творби, като при писането на есе, без значение въобще и за кой клас говорим, винаги трябва да има един аргумент, който да е свързан с изучавана творба. Един аргумент за актуалния контекст, дали този проблем е актуален и днес, дали е намерено решение или все още се търси. Един аргумент свързан с вашия житейски опит, но не до толкова, доколкото да разказвате какъв е живота ви или да споделяте нещо, а как то може да бъде обвързано с темата и задължително, както казах, трети, един аргумент, който да бъде за изучавана творба. Така че, независимо от това какви мнения чувате различни на преподаватели, влезте в сайта на Министерството. Вижте какъв е формата на матурата, вижте какво е заложено, то си пише, че задължително трябва да бъде интерпретиран в една или няколко художествени творби. Да, и аз извинявам, че съм прекъснах някой. Като цяло, за произведенията, обвързаните с произведенията и цитиране, да речем на тях, ясно беше, че съм чувала, че трябва да речем някакъв цитат, с който са запознати, да включим и такъв в самото есе, обаче аз мисълта беше, не съм сигурна дали това е задължително. По-скоро да се средоточим върху, ако даваме примери със сигурност, да е нещо обвързано с произведенията, а не да речем това, което сме виждали някъде, че някъде не сме сигурни за него. Точно така, да. Това, което мислиш е така, не сте длъжни просто да цитирате нещо, някакви крилати фрази, заучени мисли и така нататък. Не бих казала, че те ще създадат добро впечатление в проверяващия. По-скоро като шаблонно изказване да се приеме. Да, аз бих допълнила със сигурност, че ако не сте сигурни в цитата, който искате да употребите, по-скоро да не го, защото да речем можете, дали ще бъде крилата фраза, нещо заучено готово или ако пък са ви споменали нещо, трябва да имате цитат от изучената творба, да речем може да запомните стих или два от лирическо произведение, но какво остава да цитирате роман, да речем. И пак може да объркате някаква част от цитата и той да не се... Ще ви го подчертая директно с червено, това е основната практика. Така че по-скоро си заложете, както и вие самата споменахте, да си заложите повече върху твърденията, върху доказателствената част, приведени примери, а не толкова цитатите, защото те не са задължителни. И друго уточнение, че
понякога, ако имате към съчинението една тема и отказа към нея, това не означава, че горната тема, която е свързана с есето, ще бъде със същата насоченост, както е отказа от съчинението. Тоест може да имате тема, която е свързана с съвсем различно произведение, така че при есето дори няма да успеете дори да използвате този, който вече ви е цитиран към съчинението. Така че също не е добра практика да използвате този текст, защото, пак казвам, много често, даже във всички случаи, които вие видяхте, няма общо между темата за есето и темата за съчинението, която е дадена върху конкретно произведение. А пък в есето трябва да включите, да речем, някоя съвсем различна от друг раздел, дори от друга година. Така че по-скоро си заложете на сигурното, да си имате доказателствена хубава част, твърденията да са ви правилно структурирани и мисля, че това ще ви е съвсем достатъчно. Това в самите критерии също няма заложено да оценяват, т.е. да ви дадат точка за цитат. Така че не е необходимо. Добре, благодаря. Ако няма други въпроси, предлагам ви да приключваме вече с този вебинар. Пак казвам, следете ни, тъй като наистина в социалните мрежи просто може да прочетете повече за нас и може да разберете повече и за събитията, които предстоят. Добре, последно даваме думата на госпожа Връбчева-Петкова. Слушаме ви. Здравейте! Чувате ли ме добре? Да, чуваме ви. Бих искала само да ви помоля, ако е удобно за вас, след срещата да останем. Искам да разясня за себе си някои неща. Няма да ви бавя повече от минута. Просто да не занимаваме аудиторията, защото е малко по-нетипичен въпрос. Затова, ако може да ви помоля за това. Добре. Благодаря. Добре, благодарим ви много за участието. Благодарим ви, че се включихте. Желаем ви успешен ден. Всичко най-добро. Всичко добро от мен и се надявам да сме ви били полезни и до скоро. До нови срещи. До скоро.